Следващата тема, така че сайта все пак, който пожела да има тези лекции, се нарича Здрав живот. А здрав живот без здраво хранене и правилно хранене няма как да бъде. А да видим сега как се храни днешния човек от истинска окултна гледна точка и да видим каква е същността на ГМО-то и всичко това, което ни се предлага като храна на бъдещето, според Ариман. Казахме, че всеки човек има свой тон, своя честота, с която звучи във всемира. По същия начин и всеки растителен вид си има групов аз отгоре, който звучи със собствен тон във всемира. Аза е такава субстанция, че тя не нея полага, а тя полага. Тя винаги иска да надмогне другия аз. И не случайно и хората тук в земен план, знаете как иска всеки, кой беше то, много вожд, малко индианец, нали така беше. Значи всеки иска да надмогне на другия аз, той да бъде отгоре му, аз. Аза по принцип е такава субстанция, че наистина иска да надмогне на другия аз. Боговете горе, когато правомерно се издигат като азово съзнание на степени, те го вършат по съвсем друг начин, за който има много броени лекции как го вършат те. Ние тук обаче не интересува по другия начин как става това, че наистина тук става наистина с противоборство между азовете. Там онези го правят жертвено и издигането на всяко същество нагоре е като жертва себе си към другото. Другото се издигне, па то благодарение на жертвата се издига жертващото се още по-нагоре. Там е съвсем другия принцип. Тук при нас обаче става по друг начин, понеже аза ни се формира сянковия аз, отражателния, именно в минералното царство, където никъде друго същество няма такова нещо и няма и да има никога повече. Следователно, ние става при нас по друг начин нещата. Как? Когато ние се храним, приемаме някаква храна, нашият ниш аз няма съзнание какво се случва с храната надолу. За всяка храна, примерно, хапваме ябълка и хапваме круша. Ябълката, дадения сорт ябълка, си има групов аз и дадената круша си има групов аз горе. През тази ябълка и през тази круша влизат в нас честотата или тона на групови аз на ябълката и на крушата. Влизат в нас. Ама ние вибрираме с друг тон. Азовете се сблъскват. Искат да се елиминират. Ние, като ниш аз, имаме някакво съзнание само в мисленето, отражателното, но нямаме никаква будност в чувството, а още по-малка в вещество обмяна. Значи, ние сме будни само в мисленето, в чувството спим и сънуваме, а в вещество обмяната спим даже без сън. Т.е. сме в още по-ниска форма на съзнание. Нашият ниш аз, тук сега, ако някой ме обиди, аз мога да му отвърна или нещо такова, но това е на ниво външно, което е на ниво мисловно. Влизайки храната в нас и влизайки тези две честоти, тези два тона на ябълката и на крушата, нашия ниш аз не може да ги проследи надолу и да реагира съзнателно и да им се противопостави в човешкия организъм. И какво става тогава? Защо ние не ставаме круша и ябълка? След като онзи аз почва да властва в нас, на крушата и на ябълката. Защо вълка, който яде агнета, не става агне и него е нрав да става кротък като агнето, а си остава вълк? Въпреки, че може да яде само агнета. Защо се получава това? Кое ни спасява от това ние да станем круша или агне? Ако ядем агнета, трябва да станем агне. Защото с него влиза групови аз на агнето. Висшия аз на човека е в свръхсетивния свят, нише аз на човека е в сетивния свят. Между двата има противопоставяне. Азовото самосъзнание на човека в нишия свят се формира поради противопоставянето на висшия свят. Вселената е единна, сетивна и свръхсетивна. Обаче човека я раздели така на две и живее тук, като смята, че само сетивната вселена е реалност, а свръхсетивната тя е там. Ако я има въобще, не ме интересува. Нашият аз, висшия, воюва с нишия ни аз и след като нишия аз не може да навлезе надолу в чувствата и във волята ни към вещество обмяна, висшия аз навлиза там. Нишия аз не може да му се противопостави нашия там, защото няма съзнание там. Следователно, висшия ни аз, навлизайки в чувствата и във волята ни,
навлизайки във вещества обмяна надолу, на практика достига до органично проникване в човека. Органично проникване. Не да работи отгоре идейно, а вече органично навлиза в човека. Какво прави той? Именно той се противопоставя на аза на крушата, на аза на агнето, на аза на сливата там, която влиза в нас, каквато храна влиза, за да може да ги отблъсне и тази храна, която човека поема, всъщност тя е враг на човека, защото тя не го храни. Тук сега навлизаме по същество, шашкащо за някой. Кое е истинската същност на храненето, кое храни човека? Храната, която поема или нещо друго? Всяка храна, поета от човека, дори да е най-чистата ябълка, тук не говорим за меса, мърша и така нататък, които са кошмарна работа човека да ги яде. Тук не говорим за това. Не говорим за чистата храна, която може да бъде една ябълка, която си се отглеждал в градината. Дори и тя се явява враг на висшия няз, защото висшия няз не иска да има нищо общо с физически сетивното. Той е враг на всичко, което е физически сетивно, а нищия няз обича всичко физическо сетивно, защото тук се е формирал. Ама няма там в органичния ни живот достъп, защото няма акъл за тая работа там. Той няма съзнание за там. Там няма съзнание. И за да не се превърнем ние в круша или ябълка, всяка храна в нас моментално бива атакувана от висшия няз, за да изхвърли през вещество обмяна и да замени през дебелото черво и надолу и знаем къде, под каква форма заминава в туалетната. Следователно, всяка храна за нас е враг на човека, враг на неговата истинска същност, която е висшия аз. И тогава следва въпрос. Ми тогава кое не храни, след като храната ни не храни? И тя е враг и бива изхвърлена. Нищо от тази храна не остава в човека и не гради физическото му тяло. Висшия аз на човека активира етерното тяло по особен начин. Когато крушата влезе в нашия стомах и когато джулята влезе в нашия стомех, нейните тонове дразнят етерното ни тяло, предизвикат него реакция в нашето етерно тяло. Висшия ни аз, използвайки тези трептения в етерното тяло като реакция, активира етерното ни тяло да намери в околния природен свят аналог на крушата и сливата, който обаче да е свръхсетивен. В етерния свят. Етерното тяло намира в етерния свят, защото това, което строи е етерното. То ни изгражда етерното тяло, то ни изгражда физическо тяло и така нататък. Това, което строи е етерното тяло, не физическото, не астралното тяло. То намира аналог в етера, който приблизително да съответства на материалната ябълка, на материалната круша. И всъщност етера храни нас през етерното тяло и изгражда физическото ни тяло. Или оказва се, че погледнато по окултен начин, всяка храна, която ние поемаме, изобщо не ни храни нас. Тя бива изхвърлена по най-бързия начин възможен навънка, а нас ни храни нещо, което е вън от нас в етерния свят. То храни физическото тяло, поддържа, расте и така нататък. И веднага възниква въпрос. Кои храни са полезни за човека? Тези храни, които по адекватен начин са се развили в еволюцията, са полезни за човека, защото те вървят заедно с еволюцията на човека в даденото време. И съответно, нашия виш аз, може да намери в заобикалящите ни природни царства аналог подходящ да бъде като контра на тези физическите, които са круша, ябълка, там и така нататък. Какво става, когато ние се храним с ГМО продукти? Което е модерното и ще бъде на бъдещето хранене на човека. Защото, когато вземиш, ще посоча този фарпиращ случай, нали, защото е действителен, ген от плъх, да направиш маруля, която ще стане по-студоустойчива, да речем, и по-голяма. Нали, човечеството предстои глад, увеличава се човечеството и трябва да имаме продукти, които са по-големи, обемни, за да нахранят повече стомаси. Като смятат, че това храни. Те изобщо не знаят хората, кое всъщност храни.
Но хайде да видим, не си. Така не, че ние трябва да ядем ябълки и круши, за да резонира етерното ни тяло, че да намери адекватни субстанции, с които да ни гради физическото тяло. Така не, че трябва да се храним с нещо, докато имаме физическо тяло. Какво става с ГМО-то? Когато вземеш ти един ген от животинското царство, което е плъх, и го вградиш в растително царство, което е марулята, тогава ти вкарваш вибрация, тон, от груповия аз на плъха, който е на едно ниво, то е на астралния свят, съчетаваше с груповия аз на марулята, който се намира в нишия девакан, едно ниво по-нагоре. Груповите азове на царствата са на различни нива. Ти съчетаваш два тона от две различни сфери на духа. Астрален свят и ниш девакан. Когато сляза долу, в тази маруля, която се е получила по-голяма от гена на плъха и марулята, всъщност вътре се бият в нея гена на плъха от по-високо, по-ниско място, с гена на аза на плъха, с аза на марулята от по-високо място. Това води до несинхронност, а какафония. Получава се нов тон, който не е тон, а какафония, и той няма как да бъде в синхрон с тоновете, с които звучат тона на марулята и тона на плъха правомерно сами за себе си, в мировата хармония. В мировата хармония. Тоест няма хармония. Това, което е ГМО-то, е внасяне на какафония в нашия тон, който и ние си го имаме. Това води до неспособност на азани висшия да намери аналог в природните царства на тази какафония, защото такова нещо навънка няма. То не е според еволюцията на човечеството, защото те вървят заедно, а човешката еволюция с еволюцията на природните царства. Трите. Той не може да намери такъв аналог. И тогава какво се случва? Това е все едно, вкарваш една отрова в човека, това е един душевно болен човек и както от душевно болни хора не можеш да изградиш общност, нормална, в която да се разбираме и да функционираме и да градим напред, същата работа е, като вкараш това в човека, етерното тяло не може да намери аналог, не може да построява правилно физическото тяло, човека залинява, отчуждава се от висшия си аз, а пътя му напред е към освояване, индивидуализиране на висшия аз, отчуждава се, защото висшия аз не може да се намеси в храненето му. Скъсваш си връзката с духовния свят. И това има ефект и физиологичен, който ще да доведе тази болест до болести, които ще накрая ще се проявят първо на психическо ниво, после на етерно ниво, нали? И после на физическо ниво. На трите нива, на психично, етерно и на физическо ниво ще избиват като болести. Хората първо ще полудяват. Защото колкото повече отпада нишият ти аз и прекъсваш връзката с висшия аз въобще като възможност, толкова повече полудяваш, защото тая цивилизация загива заедно с нишия аз. Първо е психическия проблем. И затова хората са изнервени и не могат да се разберат двама души. И те първо се разтрогват всякакви бракове, хората се избиват един друг и няма да знае защо се избиват. Един от начините, с които Ариман ги подготвя за това е храната. Те няма да станат способни да се хранят. Те не могат да оцеляват и ще умират рано. Това е ГМО-то, което създава. Значи, това е един от начините. Друг начин е, когато се правят генни манипулации в самия животински свят и някакви продукти се създават междинни, кръстоски разни, които са неправомерни, които когато човека се храни с животно, което разбира се храни с месо и така нататък, яйцата и млякото са абсолютно безвредни и препоръчителни храни за човека. Никакъв проблем няма, стига да не се злоупотребява, разбира се, не трябва да ядеш 5 яйца и така нататък. Няма никакъв проблем човека да яде мляко, млечни продукти, ако са естествени, и яйца. Никакъв проблем. Но месо да ядеш и така, никой не казвам да става вегетарианец. Естествено, това трябва да е свързано с промяна на съзнанието, иначе човека може да се разболее и да умре. Казвам, че човек, ако не спре да яде месо постепенно, да не говоря за алкохол и цигари, постепенно ще почне да полуде и след 10 години, след 10 на години, 15, всички хора на земята ще бъдат като откачени. Буквално откачени. Сега на някой им личи, на някой не им личи, ама просто и те са си откачени, ама не си знаят. Просто всичките ще станат такива. Ай, представете си, от откачени хора какво общество ще правим.
война на всеки срещу всеки, естествено. Да. Ариман, неговата главна грижа е да направи така, че човека да си прекъсне изобщо всяка възможност за връзка с висшия аз и индивидуализирането му и преминаването постепенно към ангелска степен за бъдеще, защото това е пътя на човека. Той иска да го свече надолу. И затова, когато ядеш модифицирани животински продукти, на практика в астралното ни тяло, защото животното е астрално тяло, то тялото е страсти, се отварят огромни пробойни за навлизане на тъмните същества в нас. Правят се и още по-други страшни магии. В разни ложи се опитват да вкарват интелигентност в висшите животни. Като груповият аз на дадения животински вид е в астралния свят и се опитват да смъкнат част от тази интелигентност и да я вкарат в животното долу, което няма интелигентност азова. То е астрално тяло, но няма аз. Такова животно става някакъв мутант, който е безкрайно страшен. И от една страна ще ни наводнят с машини, интелигентни машини, ще ни напълнят домовете с роботи, които да подменят човешката дейност и човека да стане излишен. И от друга страна ще направят в животинския свят някакви полуживотни получовеци, които да се нахвърлят върху човеците. Тоест отсякъде се завардва всъщност човека да бъде натикан там, където иска Ариман и да го почини напълно. Да, модификации вътре във вида могат да се правят. Да кръстосваш, примерно, житни култури една с друга във вида, за да получиш малко по-добър вид. Но в древни времена, жреците, когато са правили тези манипулации, те винаги са се обръщали към груповия дух на дадения животински вид или груповия дух на даденото растение, за да измолят от него разрешение правилно да се намесят в еволюцията на вида пшеница или вида там магаре или каквото и да е. Те са знаели, че когато се развива този вид, могат евентуално да се намесят правомерно, без това да противоречи на храненето на човека, което казахме как се осъществява. Трябва да вървят заедно, двете в синхрон, заедно да вървим всичките царства. Но те никога не са се намесвали в епигенезиса на дадения вид. Епигенезис означава, когато този вид е в края на своето съществуване и трябва да премине в друг вид, в който друг групов аз да го направи или групови аз отгоре да промени самия вид, който е долу, примерно житната култура или животното и така нататък. Те са знали, че там нямат право да се намесва, защото там има качествена промяна във вида, а не тази промяна, която е в процеса на еволюцията му в даден етап и която е разрешена от груповия дух на дадения хранителен продукт, да го кажем така, животно, растение и така нататък. Те са пристъпвали по този начин съвсем изчистено, без да вкарат нищо лично, тук наистина магично действие. Тези кръстоски между царствата ще бъдат възможни за човека след хиляди години, когато порасне като съзнание, има друг вид съзнание и тогава ще го прави не с това намерение, което сега има днес, а именно повече да има, по-голямо е да хората да бъдат изхранвани и така нататък, а всъщност да пресича изобщо човешката еволюция. ГМО-то е нещо страшно и то си показва как действа, примерно, след американския народ и така нататък. То си показва, тези народи стават изключително лесно манипулируеми. Това е един от начините, който използва Ариман и наистина много страшен и исках да предупредя за това нещо. В древни времена тези културните животни, домашните животни бяха селектирани от жреците на базата на диви животни. Културните растения бяха селектирани от диви растения, с разрешението на груповия аз на тези растения. И имаме културните растения във времето. Сегашният биолог, който тръгне да прави генни манипулации, той изобщо не знае какво прави. На кого слуши. А когато тръгнаха и човешкия геном да превземат, човешкия геном, това е такова втурване безмозъчно в многочленното човешко същество, все едно това е един слон да го пуснеш в един стъкларски магазин и да го наръчкаш с едни горещи железа и да очакваш съдовете вътре стъклените в този стъкларски магазин да останат здрави. Е това правят съвременните малумни учени, тръгвайте да се занимават с генома на човека. Там, където е заложено това какво трябва да изглеждаш според кармическата равносметка, която имаш от задните си животи. Толкова за тези неща.